Знаете ли, че Византия е плащала официален годишен данък само на една държава в цялата си хилядолетна история? И тази държава е България. След победата при Онгъла, Аспарух не просто разбива византийската армия, той принуждава империята да преговаря. И не с племе, а с държава, която вече е доказала силата си. През 681 година Византия прави нещо, което не е правила никога преди това. Подписва договор с България, който признава нашата държавност и поема задължение да плаща годишен данък. Това е международно признание. Не подкуп и не подарък. И това е възможно по една причина. България тогава вече е империя от степен тип. Наследник на Велика България и мандата Дуло. Аспарух не създава държава. Той пренася държавност. И Византия признава това. Защото тя никога не признава васали. И никога не плаща данък на зависими народи. Тя признава само равни. Затова договорът от 681 година е прецедент. Единственото международно споразумение, в което Византия приема да плаща данък. 681 година не е раждане. Това е официалното потвърждение на българската империя на Аспарух.